Днес прочетах следното изречение. След като дигитализират централните банки, което вече се случва, не мисля, че ще има уау ефект на децентрализираните такива. Здравейте! Аз съм Пламен Андонов, а това е българският криптоканал. Исках да минем през това изречение и да го анализираме, защото има според мен доста недоразбиране в информацията, която предпоставя изречението. Първото нещо е, че се говори за дигитализиране на централните банки. И след което се казва, че няма да има уау ефект на децентрализираните такива. Тъй като вече се случва дигитализирането на централните банки. Значи първото нещо, по което трябва да се мине, каква е разликата между централна банка и търговска банка. Много е важно да се знае разликата. Централната банка е банката, която контролира парите в обращение. При нужда тя принтира нови. Една търговска банка не може да го направи това. Банките, които съм се написал като пример за търговски банки, които сме запознати с тях в България, са Raiffeisen, Първа инвестиционна, Париба, ДСК и така нататък. Като в други държави, съответно, търговските банки ще бъдат други. Търговските банки са фирми. Те имат собственик, те имат шефове, те имат разходи, те имат приходи. Приходи във вид на всички такси, които събират от своите клиенти, и разходи във вид на всичките заплати, които трябва да се плащат на своите служители, найми и така нататък. Да се върнем на след като дигитализират централните банки, което вече се случва, не мисля, че ще има уау ефект на децентрализираните такива. Минахме през това какво е централна банка и какво е търговска банка и че има огромна разлика между двете. Следващото нещо е да се мине през това какво означава да бъде дигитализирана една банка. Още в първият ми клип в този канал говоря за какво са парите, че те репрезентират стойност и че през годините най-различни неща са се ползвали за пари, включително камъчета и така нататък. С времето стигаме до ценните метали, до злато, до сребро. Рядко срещани метали, трудно да се изкопаят нови, не можеш да ги принтираш, не можеш да ги фалшифицираш или поне не можеш лесно и съответно те вършат работа за пари, вземат място на пари. И съответно след това се появяват хартийните пари, за да може по-лесно да ги разнасяме, да не е нужда да носиш тежки метали в джобовете си, ами да можеш да плащаш с банкноти, което е значително по-лесно. И след което вече идват дигиталните пари. Но ние вече работим с тях. Няма, то ни предстои да се дигитализират централните банки или търговските банки. Те са дигитални вече. Ако имаш дебитна или кредитна карта в джоба, аз съм сигурен, че 69% от хората, които гледат това видео, ще имат такава карта, ти разплащаш с дигитални пари. Защото самата пластика сама по себе си няма стойност, в нея чисто и просто паролата за твоя акаунт. С нея, когато слайпнеш през един посттерминал или когато приближиш контакт лист да платиш, чисто и просто ти верифицираш, че кой акаунт трябва да плати и че ти прежаваш този акаунт, кой акаунт трябва да плати за нещо, което закупуваш. Така че дигиталните пари са реалност. Няма нужда да ги дигитализираме търговците или централните банки. И това изречение предпоставя, предлага, че веднъж като се дигитализират търговските банки или централните банки, за каквото и точно си имам предвид, не съм сигурен на автора на изречението какво имах предвид, няма да има нужда вече от криптовалути. Тъй като той казва, няма да има уау ефект от децентрализираните такива. Значи няма децентрализирани банки. Биткоин, което е най-известната криптовалута, не е банка. Биткоин е протокол. Което какво означава? Биткоин е изграден от 5-10 правила, които всички заедно създават един кръг, в който можеш да работиш и не можеш да излизаш извън него. Кръга е следния. Ако искаш да принтираш нови биткоини, трябва да закупиш хардвер, с който да решаваш математически задачи и трябва да изхабиш електричество, за да може да работи този хардвер. Следващото правило е, че за да изпратиш на някой биткоин, трябва вече да имаш биткоин. За да ти изпратят на теб биткоин,
трябва да имаш адрес. За да имаш адрес, чисто и просто трябва да инсталираш един софтуер, една програма, с която да натиснеш Create New Account и готово създават се нов акаунт. Така че децентрализираните криптовалути, за тях винаги ще има нужда, докато хората виждат стойност в тях. И въпросът е, нали, отново сега, каква разлика между една криптовалута, която е децентрализирана, и една нормална валута от рода на лева, евро и така нататък. Лева, евро и така нататък, ти имаш или банкноти, с които работиш кеш, което обаче за времето в последните години все повече и повече намалява и ще продължи така, този тренд ще продължи да се движи в тази посока. И с други думи, парите в брой кеш, хартийните пари ще изчезнат и всичко се заплаща с него дигитално. И сега обаче въпросът е тия дигиталните пари, как точно разпращаш с тях, кой точно ги притежава, кой точно ги държи, кой работи с тях. Ти, че плащаш с тях, е ясно, въпросът е кой ти позволява да плащаш с тях. И това са банките. Банките, които са фирми, банките, които биват регулирани и така нататък. При криптовалутите, тъй като те са протоколи, не ти е нужно разрешението на никой, за да си направиш акаунт. Не скаш кредитния акаунт бутона, създават се нов акаунт, ползваш го за каквото решиш. При банките трябва задължително да дадеш информация за себе си. Лична карта, адрес, телефонен номер и така нататък. Така че, когато говорим за криптовалути и децентрализирани валути, те обществото вървят ръка за ръка. Почти никой няма интерес към криптовалута, която да не е децентрализирана. Цялата идеята на децентрализацията е също така, че прави една валута и без нужда от разрешение. Permissionless на английски, което означава, че всеки може да направи акаунт, може да направиш акаунт и на кучето си, ако искаш. И другото нещо е, че при биткоин имаш лимит, нали, на бройките биткоин, имаш 20 милиона лимит и никога повече няма да бъдат принтирани повече, като на всеки 4 години количеството нови биткоини, което се принтира, бива намален на половина и съответно, нали, все по-малко принтиране, в момента са 18 милиона, чак 2140 година ще станат 21 милиона и това е, никой няма да има повече, а сега от всяка година от тук нататък, на всеки 4 години, ще се намаля количество. И така имаш, нали, яснота, знаеш точно какво работиш така нататък, докато стандартните пари, те работят просто по друг начин. Както говорих малко по-рано, централните банки контролират колко пари има в обращание. Да, когато говорим на тема децентрализиране, нека да прочета отново изречението, след като дигитализират централните банки, което вече се случва, не мисля, че ще има лоу ефект на децентрализираните такива. Да, говорихме, че няма децентрализирани банки, защото биткоин не е банка. Биткоин е криптовалута, децентрализирана криптовалута. И следващото нещо обаче, което имаме, освен децентрализирани криптовалути, е децентрализирани борси. Децентрализираните борси позволяват на хората да закупуват и продават различни криптовалути, да ги разменят. Като идеята е, че когато имаш, примерно, борса от рода на Binance, Kraken, така нататък, ти трябва да се регистрираш, трябва да си дадеш паспорта, трябва да си докажеш, че си ти, защото има така наречения KYC, което е Know Your Customer, което е, за да са сигурно, че някой ни пере пари, че това не са криминални пари и така нататък. Тези фирми, защото Kraken, Binance, така нататък, те са фирми, те имат собственик, те са регистрирани някъде в някой търговски регистър и съответно те трябва да плащат данъци и така нататък и така нататък. И те са задължени по регулациите на държавите, в които са регистрирани, да ги правят тези неща. Съответно, децентрализираните борси, също както биткоин е един протокол, извърши се работата, никой правителство не го притежава, никой собственик не го притежава, това е просто един протокол. Работи по начин, по който се даден да работи и нищо друго не може да прави. Така и децентрализираните борси са едни протоколи, едни smart contract се нарича, което означава, че просто код, който е написан какво да прави, ти трябва да дадеш нещо, то ще върне нещо обратно. И това е, нищо друго не може да прави. Но не е фирма, няма собственик, няма телефонен номер, на който да се обадиш, така нататък. И сега отново въпрос е, дали ще има лоу ефект от децентрализираните такива. Идеята на децентрализираните платформи, на децентрализираните борси е, че тъй като нямат служители, тъй като нямат собственици, така нататък, могат там да бъдат теоретически, не така в момента, много по-ниски таксите, тъй като една фирма винаги ще се опитва да извлече колкото се може повече пари от теб. Това е, нали, смисъла. Всяка една фирма има собственик, собственикът да стане по-богат, иска да печели повече пари, съответно, нали, иска колкото е възможно повече да ти вземе от теб във вид на такси, във вид на каквото е да било. Децентрализираните борси имат няколко предимства. Едното от тях е, че в бъдеще могат да бъдат правени все повече ефикасни и съответно все по-ниски такси, съответно да разменяш една криптовалута за друга все по-ефтин. В
последствие това, което се очаква да се появи, да разменяш не само криптовалута за криптовалута, ами криптовалута за евро, долар и така нататък, както и криптовалути за примерно стокс, нали, за ако че ми излезе думата от главата. Shares, просто на английски ми два думите. Следващото нещо, което позволяват децентрализираните борси, е да можеш да го правиш анонимно, тъй като се регистрираш и след като се регистрираш с криптографска функция, направиш си акаунт, след като получиш в нея криптовалути, след като ги дадеш на тази борса, никой реално не ти знае имената. Не си правил KYC, Know Your Customer, не си задал снимка на паспорта на когото и да било. И така, акции беше това, което мога да сете преди малко. Та, идеята е, че след време ще може да се купуват чрез централизираните борси, ще може да се купуват и акции. А защо не? Дори и недвижими имоти. И така, просто иска да изкоментирам цялото това изречение, защото е важно да може да се разбира всеки един на от думите, които се споменават. Отново ще го проща. След като дигитализират централните банки, което вече се случва, не мисля, че има лоя ефект на децентрализираните такива. Първо, важно да се разбира каква е разликата между централна и търговска банка. Следващо нещо е важно да се разбира, че те не биват дигитализирани. Може би и това, за което се говори, е така наречените Central Bank Cryptocurrency, значи CBDC. Като идеята там е, че нали, иска да го записват нещата на блокчейн и така нататък, което е много хубаво, но блокчейнът така ли, че е private. Той ще е техен, само те ще го контролират, това не е децентрализирано. А цялата идея на криптовалутите е, че са децентрализирани. Всеки може да се направи акаунт без да пита абсолютно никой. Да. Което вече се случва, не мисля, че има лоефект на децентрализираните такива. Отново, няма децентрализирани банки, това, което има е децентрализирани криптовалути и това, което има е децентрализирани борси. И така, ако получите стойност от този клип, моля да натиснете лайк бутона и пратете на някой приятел, който също смятате, че тези неща не ги разбира, не ги знае на 100%, а е много важно да се разбират, защото ако купувате криптовалути без да сте наясно с всичко това, което току-що обяснихме в този клип, значи твърде рано сте започнали да купувате криптовалути. Трябва първо човек да се научи точно за какво става на въпрос и след това да започне да инвестира в него.